Тази неделя продължаваме разговора с Надежда Бачева, която е заместник-кмет на Столична община, ресор социални дейности и интеграция на хора с увреждане. Здравейте, много ви благодаря за отделеното време. Здравейте, приятно ми е да съм тук. На нас също ни е много приятно. Темата е изключително деликатна, но ние смятаме, че трябва да се говори, за да може наистина все повече хора да обръщат поглед и добро най-вече и да се обединяват около това да създаваме повече условия за хората, които са затруднени под една или друга форма. Какво е вашето мнение и вашите наблюдения всъщност, реалните? Остават ли хората с увреждания някакси скрити все още? Хората с увреждания остават скрити. Ние всички може да го видим, разхождайки се по улиците на София, колко хора в инвалидни колички има. Основният проблем в това отношение е липсата на достъпна среда. Като се започне от достъпите до подлезите, мина се през градския транспорт и се стигне до тротуарите, ако щете. Това наистина е абсолютно вярно и за съжаление много ни се иска да все повече неща се случат в тази посока. Вие сбъдвате и провокирате много хора да се объединяват около това, наистина да има някакви подобрения, защото и малките стъпки все пак са стъпки. Ами те няма да са толкова малки. За първи път в бюджета на София има заложени пари за достъпна среда. Започваме поетапно да управяме градската среда. Заедно с самите общински сгради ще стартираме с училища и детски градини, където също е недостъпна средата. Ще минем през подлезите тази година. Надявам се поне няколко да можем да направим. Между другото, призовавам хората там, където има изградена такава инфраструктура, да я пазят. Защото лесно е да построиш нещо, но после когато то се вандализира непрекъснато, изключително трудно да се поддържа. Изпреварихте ми въпроса. Точно щях да обърна внимание на това, че когато изградите нещо, всъщност то може да се поддържа и да се сдържи наистина, за да бъде по-достъпна средата. Ние поддържаме всичко, което има направено. Въпрос е да не се руши в крайна сметка. Планираме да сложим подемници в някои от софийските подлези, така че призовавам хората да пазят и да уважават този начин на придвижване на хората с увреждания, за да могат те да станат пълноправни граждани на столицата. А какво се случва с децата? Не мога да не обърна много така специално внимание на тях. Ако има ли площадки, които са достъпни достатъчно за тях? Ако няма, къде и как играят те? Мисля, че в София има една цялостно изградена площадка за деца с увреждания. Тя се намира в район Триадица. Иначе има поставени съоръжения везни за деца в инвалидни колички. В парк Геомилев има една такава люка везна. Мисля, че има и на още едно или две места, но ще излъжа, ако кажа точната локация. Изключително важно е подобни детски площадки да са интегрирани, т.е. да има люки за деца с увреждания и люки за деца без увреждания, за да могат децата да не се чувстват изолирани, както и всички деца да свикнат да са заедно, да играят заедно, да не се притесняват едно от друго. Този тип култура на общуване се изгражда по това време. А мислите ли, че е налична вече или има още много как да се работи по темата? Много далече сме от това да имаме подобна култура на общуване. И пак казвам, средата е доста виновна в това отношение, защото когато ти трябва да носиш детето си на ръце по стълбите в едно училище, е унизително и за родителя, и за детето. Затова се фокусираме върху това да можем да изградим възможно най-много рампи, асансьори, да направим средата удобна за тези деца. Директорите, с които съм говорила, когато имат подобно дете с увреждане, обикновено реорганизират учебната дейност, така че тя да се случва изцяло на първи етаж, което е времеемко, но все пак и някакво отношение към децата. Моята цел е да не се налага такова нещо, т.е. целите сгради да са достъпни, тези деца да са свободни и пълноправни ученици, както всички останали. Виждате ли напредък наистина? Вярвате ли, че случваме нещата в правилната посока, защото аз от години насам тази тема се говори, засичала съм толкова много пъти и в крайна сметка, като изляза по улиците наистина, търся, нали, да видя къде и как се случва това подобрение. Вие сте човек, който сте в детайлите на нещата и можете да ни кажете, да, идва момента, в който ще се видим и вече тези промени. Това, което правя, е да гледам как се изграждат тротуарите към момента. Това, което наблюдавам, е, че в общи линии не е обръщано много-много внимание на този детайл с скосяванията. Едни 5 см вече стават невъзможни. Има ли такъв прак, е невъзможно да се мине с инвалидна количка на самостоятелен ход. Така че смятам, че ние ще направим качествената промяна.
Все пак сме само от 6 месеца в управлението. Дайте ни някакво време, в което да го случим. Имаме огромното желание. Аз, когато съм разговаряла с господин Терзиев, още от началото съм казвала, че достъпната среда е изключителен приоритет за мен. Ще ви дам пример. Подлеза на Софийския университет, например, е недостъпен въпреки от 3 страни, въпреки че има рампи. Те са стръмни, количка на собствен ход не може да мине. А е знаков подлез. Така че смятам, че когато се прави подобно нещо, то не трябва да бъде просто изградено като съоръжение, за да го има, а трябва да бъде съобразено с хората и да може да бъде използваемо. Това ще се постараем да направим. Смятам, че ще успеем в рамките на 4 години да покажем, че наистина имаме отношение към тези хора. Искрено се надявам да виждам все повече от тях навън, сред нас, способни да отидат на работа, да се разхождат, да отидат където и да било. Така че работим в тази насока. Вие сте, аз наистина ви пожелавам от сърце да можете да сбъднете всичко това, което сте планирали и да намерите и подкрепата и правилната реализация. Вие сте в комуникация с, предполагам, много хора и сте виждате тяхното ежедневие, както на децата, така и на родителите, така и на придружаващите ги. Какво им казвате? Как им помагате, като им давате надеждата? Казвате им какво предстои? Дадохте им пример, че е унизително за един родител да си носи примерно детето. Вие сте, това го знаете от ваш опит, предполагам. Видели сте или някой ви е казал как се е почувствал? Какво казвате в такива ситуации на хората? В такива ситуации казвам, че ще направим всичко възможно да не се налага това нещо да продължава. Говорим с директори, говорим с който можем, за да стане тази среда по-удобна за тези хора. Това е, което правим. Срещате ли винаги разбиране наистина от страна на... Сега повече почнахме да говорим за децата, разбира се, но училища, градини, винаги срещате ли то по отношение разбиране и готовност за реакция и за промени? Разбира се, хората определено искат средата при тях да е достъпна. Няма директор, който да желая училището му да бъде едно от малкото, които, да кажем, не са достъпни. Така че да, разбиране от страна на всички хора по трасето има. Важно е желанието и да случим тези неща.